Така, здравейте хора, това е втори епизод. Не си един чар на гащите си. На тъпото ми оцеляване. Тук е много глупаво оцеляване. Как? Аре, направи го на животи. Да. Животи му направи. Маринчо не иска да го прави. Не, как го правиш? Не така. Так. Той така само себе си превръща. Какво? Ендерман! Какво? Ендерман! Тези работи ще... Ето го! Маринчо, гледате! Къде бягаш, бе? Войно. Той ще се телепортва. Ето тук го видяхме. Къде? Ето го! Зомби, вилиджър. Има село наблизо. Аре да почваме! Почнах. Ама, вие на животи ли сте? Не, аз не съм. Аре бе, Марине, направи го на животи, ние да сме. Аре бе, Марине! Човек, виж колко е тъп! Аре бе, Марине, направи го, ние да сме на животи. Да. Добре. Ако викаме цунка. Кой? Ако викаме цунка. Моля? Няма да го включа на крефа. Добре. Айде, Вики. Защо? О, ще ми се да ви снимах как. Вики! Втория на цунка, обаче. Айде. Няма Ничи да. няма се включа на себе. Добре, спри клипа, моля те. Добре, ще го пусна след малко. И с работата. Така, хора, свършихме си ме работа. цунка, наистина. Тя ме цунка. Тихо, бе. Айде. Пуската. Ама нали аз през цялото време вас снима? Да, бе. Базикам се, бе, спря го. Ето вляза. Ти влезе ли? Аз не съм. Не бе, кой ме бие? Ой, сега го прибил. Къде си? Кой те би бързо яш? Бързо яш мой. Добре. Давай, бий го, циганче. Бий го като дър циганин. Бий Не го. мога бъгла. Ето ме. Вътре съм. Къде е портал? Бъгла ми. Айде. Помощ. Къде си? О, забравих да си взема брада. Ще го насера. Убий Ще го го. насера. Добре. Скъсай му топките, Вики. Ти го умееш. Направо е с тези стрели направо. О, забравихме ентър перли, бе. Аз имам. Вики, защо има наблизо село? Видя ли? Да, не знам да вилиджър видя. Значи, Къде бе? Значи Къде? Айде. Аз съм Къде 12 левел. Кой ми... Зомбар. Хора, вижте, може тук не е Глупак. на Hero Аз... Brain. къде? Ей, там виж каква гора. Глупак. Айде да го открием. О, има какао бинс. За какво не? Ами, да си направим бисквит. Да, ма ще ни трябва от селото от такова. Може... Да има наблизо. Чунго село. Няма. Как се слага това? Кое? Мага, трябва да си махна честплейта, за да мога да си... Ей, искам и аз, Вики. Искам и аз, Динка. Ще имам само две. Добре ли? Ще намерим... Крип! С няколко Бяга. Абе, аз съм нуб. И аз. Вики, най-накрая си го призна. Да, аз съм нуб. Базикам. Да убиеме там скелетите. Ай, ходим в Енда. Да, ма нямаме... Може ли някой да ми даде ендър перли в честа? Аз имам 16. Значи, може да се паднем на остров. Забравих си кирка! Кой има кирка? Аз имам. Аз. Нямам кирка, ама... Аз ще дам моята. Къде си? Къде сте? Бъгва, бяга! Къде сте? Зомби, който ме Ще вас спася, имам, знаете ли, какви такива стрелички. Вики, ай страме. Къде сте, бе? В джумбула. Ето ти го име. Аз кой виждам? Моя голям враг. Паяка ли? Не. Много съм крив. Не ма съдете, много съм крив. И аз съм крива. Идвам те, Кой да на- те виждам как си Келе той на мен. Айде да Оф, направо не ми се цели. Човек, къде е селото? Абе, вие къде отидохте, бе? Тук ето. съм. На Мали... маната. Какво? Какво става тук, бе? Така. Вики, чакай малко, Вики. Имаш ли брадва? Да, имам.
Дай ми брадвата, аз ще дам кирката. Ма няма как да бия. Добре, аз съм слука, айде. Добре, ще дам енчантната ба... Ти имаш ли? Дръж, енчантната е. Добре, ето ти. Айде, уредихме се. Не я фърли. Ама аз нямам нямам... Готови ли си? Нямам кирка! Аз тя дадох. Не, нямам. Чакай, аз да не съм я взел. Взел съм я. Чакай. Ти оправя всичко, не е честно. Дай, бързо. О, крипър. Още един. Чакай. Опа! Тък му, вземи ги. Не, още Не, един. не. Ще спомня на остров и ти ще останеш там. Аз имам. Ондър перли, моля. Ондър перли. Взема я. Пора Взеха. малко за... Аре, влизаме. Амбрейкейк едно ли? Ужас. Каква се е Идвам, паднала? хора. Давайте, 3, 2, 1. Бум. Къде си, Маринчо? Аз влязох. Идвай. Аз влязох вече. Кажи ми на какво е, на остров ли е или да си приготвям ендърперлите? Ще видим. Точно за мен. Аре, едно зомби ли не можеш да убиеш? На остров ли сме? Не, аз не вземам бокчета. Взема, защото аз нямам никакви. О, не! Дракона! Аз ще умра. Той просто... Моята кирка. Как мога да се върна? Как? По-бързо, защото ме изтра. Взимиш такава кирка. Лайно. Махай се. Имаш ли? Аз си клякам ендърперли? тук. Имаш ли ендърперли? Да. Чика! 16. Бабара. Аре, Вики, не го Би го. Аре, влизай, по-бързо, защото направо да се ръд. Ще имам за такъв кабел. Той не идва при... Вики, къде си, бе? Как имам Аз мината да копая там камък, защото няма. Абе, Какво правиш? Аз се стоя и си виша. като лайно. Дракона ще дойде. Идвам. Въоръжена съм с блокчета. Въоръжена. Ама трябва ти доста блокчета. Дракончо, не идвай при мене. Чакай, ще забера... Не идва при мене. Идва ли? Не. Ще забера дърво. Бързо събирай. Ох, той си обикаля там. Аз влизам вече. Влизай, че не се издържа. Хвърляме една ендърперла, но само да не паднем на някой кой и да паднем от нея. Няма да... Вики няма да отиде чак до там. Ще отиде чак до дупето ми. Ще стигне чак до дупето ми. Не го слушайте. Това е, както ви казах в миналия епизод. Не го слушайте. Това е... Много секси. Без да исках оферта, без... Здрасти. Без купчета. Ето, аз имам къпчета. Ох, давай, почвай натам. Почвай! Слуга. Аз ще ходя за тебе и ще пазя. Гледай само да не дойде, че... Аз гледам. Аз няма да ми за този лак. Отвратителен. Ще дойде. Има островчета. Бегайте се! Идва ли? Имаш ли ендърперли? Да, имам Не, аз. нямам. Аз имам. 16. Ти имаш ли? Сам. Вики, имаш ли ти? Да, имам. Имам много блокчета. Бързо, строй. Ай, давайте. Давайте. Давай, газ! Копайте, бе! Аре, бе! Страхливици, аре, бе! Имаше... Аре, просто копайте, бе! Абе, аз идвам. Не ми пика за тази игра. Аре, бе, искам да превъртим играта. Айде. Аре, Викторио. Аз ще гледам спокойно, аре, отивай, бе! Добре. Направо ми дай купчета. Вики, как е стрел? Чакайте, мога да стрелям драконът. Може да го стреляме от тук. Абе, от тук ти нормална ли си? То да не стреля 8 км. Да, 8 км. аз гледам Къде го спокойно. измъчи това? Спокойно, давай. Гледаш ли? Няма. Ако гледам. умра. Няма. Аз съм... Моля ви. Абе, само си хаби стрелите, идвайте. Направете ми гръб и цветя. Опа, Вики. И ми съберете. Вики. Вики. Спри! Никой няма да дради моите приятели. Глупак! Аре, бе, глупак. Аз направо се телепортна сега. С ендърперла ли? Да. Ти имаше лайтър, човек. Не.
Да се Аз телепортирам. имам елайтъръм, обаче са вкъщи. Малко съм... Май. Някои ендърмани не видяха. Какви са тези ендърмани? Аре, бе, глупаци! Какво? Бутнали те? Да. Сега ще убия много. Защо ще ме убие? Ти ли ме бутна? Не, бе, ендърманта бутна. О май гот. Имаш ли неща в чиста си? Защото аз имам златни ябълки там. Имам и ябълки обикновени. Имам просто ябълки. Аз... Просто, ако дойде, се хвърляме. Или отиваме... Просто виж аз какво имам вътре. Я? Я да видя? Не може. Събери дърво и идва и тук. Аз имам много дърво. О, там. Докато там строй. Те ще махнат. Ма има ендърмани, ще ти видят. Добре ли? Да. Човека... Чакай, мога да изключа чудовищата! Да, ма да взема да изключиш дракона. Нищо. Но ендърманите няма да ни бият. О, да, няма ендърмани. Чакай, само не ме бутай. Добре, дай, върнете се, убийте се пак. Що? Няма. Аре, бе! Аз нямам нищо. Опса. Внимавай. Нямам булкчета. Аз имам. Близо сме до дракона, до голямата грозотия. Не ми дреме, аз си влизаме така. Не ми дреми да ме бутни вече. Какво ще правиш? Бо. Влизаш ли? Еми да, Но по-малко. хора трябва да биеме ти там. Много едно получа, Нямам мама. кирчака. Мали, това просто! Аз... Падна ли? Да. Паднахте. Паднах. Прави го на... Айде! И ти ли падна? Да, паднах. Направо се пребихме. Прави го на... Аре, бе! Кой удръж? Маренче, прави го на креатив да си вземем неща. Сега хубаво ли ти аз да те удрям, бе? Хубаво ли ти? Абе. О, сега да видим. Оф, да видим първо в честа. Хубаво ли ти? Хубаво ли ти? Хубаво ли ти? Ай, бе, не мога да го отворя. Бичи, къде връхна? Имам каска, която... Какво? Само ти си на такова. Не спроси си го е. Аре, бе! Ти си на такова. Ние не можем да си вземаме нищо. Аз нямам нищо. И аз също нямам нищо. Изгубих си хубавата кирка. Която... Аре, бе! Не беше чак толкова хубава. Тапанар. Какво правиш? Те я умре. Не съм умряла да паца. Аз спомна само. Мит се спомня. Откъм ябълки. Моите са! Взех си. Ей! Защо ги са всичките? Не съм си. Опа. Абе. Имам само 5. Значи. 18, ти имаш повече от мен. Но сега аз имам повече от тебе. Маринчо, превърни ни нас да си вземем неща. Ти джинста, ябълки. Отивам да убия Ендър дракона и идвайте. Сам да убия Ендър Но ако дракона. ни убие... Какво е? Аз взема един дървен... Какво е това, бе? Ще взема един каменен меч. Човек, защо има такива червени неща? Аз дойде само с златни ябълки. Аз направо ще събирам дърво и правя неща. Аз направо влизам, той има почва. Ти умря 3 пъти. Човек, как умря ти 3 пъти? Къде да знам? Хакер. Хакер програмиранията. Кой? О, може да съберем от моя ерон, да си направим неща, Маринчо. Това Тео. Бей! Кирка имате ли? Какво искаш? Прасна ми. Дали имате кирка? Да, събрах дърво. Оф, аз излизам. Защо? Защото те убих ли? Не, просто ми стана. Може да премерим неща. Еми аз след малко ще спирам клипа. Да, аз го спирам и чао. И това беше от тази хора. Надявам се клипа да ви е харесал, мати! Виж,
Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, праснете му един лайк. Праснете му един шамар. И чао! От нас, чао. Чао, приятели!